Здравейте хора, аз съм Габи и днес ще играем на Pixel Car Race. Това видео ще е кратко. Аз няма да играя. Само искам да ви кажа, че ще има нов участник в моя канал. Той се казва Цветомир. Сигурно ще видите на името на каналът ми. И той ще снима, да не се очудите кое е това момче. И той ще снима с мен от неговия телефон и ще ми ги праща на мен. И аз ще ги качвам. Да не се очудите кой е това. Това е Цветомир. Той сигурно ще снима на някои игри в футболни. Сигурно. Да знаеш, само казвам. И да спра да говоря и да играем. Този клип ще е сигурно около 2 минути и половина дълъг. Защото трябва да обсъждаме с моя приятел Цеци. Кой по кое време ще качва и кога ще качваме, на кои игри ще качваме. Да казваме. И благодаря, че гледахте това видео. Това е само информация. Харесайте клипа и не забравяйте да се